Ако имаш пъпки, черни точки или мазна кожа, сега ще ви покажа един комплект за почистване на проблемна кожа на лицето, който 80% от хората казват, че след няколко седмици използване дава резултат. Кожата става по-чиста, по-спокойна и изглежда много по-добре. Комплектът Microsilver Plus е идеален за всеки, който иска просто чиста и спокойна кожа, без пъпки, черни точки или мазни петна. Той представлява гел за измиване и крем за лицето. Гелът за измиване почиства кожата в дълбочина, маха излишната мазнина и отваря порите, за да може кожата да диша. Кремът за лице успокоява, премахва пъпките и не позволява да се появят нови. Вътре има чисто сребро, което убива бактериите, салицилова киселина, която чисти порите, и дефенсил, който успокоява раздразненията. Надявам се тази информация да ви е помогнала, а ако желаете повече, може да се свържете с мен, като оставите коментар или пишете на лично. Лек ден!